Така, здравейте, приятели, аз съм Ник БГ. Днес ще играем една игричка. Тя си няма име, не знам как ще я кръстим. Ще видим какво се прави така. Как се казва Pentily Favor 3D. Има я в Riv. Така пишете в Riv и я търсите. Тук избирайте отбор. На мен любимият отбор е Аржентина. Ще сме с него. Play. Тук сега Аржентина. Ако стигна до финала, ще игра една игра, изненадваща. Ако не стигна, вие избирате игра. Разбрахме ли? Добре, ай, супер. Така, това е спасяване, обещавам. Имаме сделка, безстои вие трябва да избирате две игри. Съм забрал. Така бихме го 4 на 1. Камерун ти. Не, Мексико. Лошо. Така, хора, така сме 3 на 0. Ай, започвам. Топ. Така само. Браво, хора. Това гол ли е? Не знам дали това е гол, но това е гол. Не, това е моето. Уругвай. Виж кой сме на финал. Паща гол, браво! Гол е. Аз фащане. Пищам за вас. Зрители, извинете. Да, Гол. Това е специално за вас. Това е гол. Чили. Очаквам те. Нетърпение. Австралия. Срещу тя слабаци.
Аборт. Не! Хора, без как се изказах от играта. Извинете ме. Не беше нарочно. Дали исках натисна грешен бутон. Ами, това ще е епизода да навих на ушима. Много пред, така? Ай, чао. Абонирайте се.